много за подреждане. Имам да подредя чорапи. Най-много тези неща. Тук е тъмно. Накъде отивам? Къде съм? Това ми прилича на гардероб. Гардероб е, аз оттам отидох тука. Значи оттам ще слезна. Но искам малко да поразгледам. О, книги обичам да чета. О, първата ще взема. Те са точно любимите ми книги. Но не съм дошла тук да чета, а да разглеждам. Даже има и място за седене. Много е готино тук. Но ако Мария ме търси в момента... Добре, мисля да се върна и да взема повече книги. Също така и да взема и фенерчета. Тук е много тъмно. Добре, мисля, че книгите ми бяха в моята стая. Здрасти, Мария. Отивам на двора. Добре, кои книги да взема? Трябват ми книги. Аз ще те чета навън. Добре. Тази е интересна. Тази книга. Още няколко книги. О, трябват ми и фенерчета. Защото е тъмно там. Фенерчета на двора? Обърках се, всъщност отивам в мазето да чета, понеже навън, нали, знаеш, че е горещо и там в мазето е по-студено и затова отивам там. Просто го наричам двор. Стой, натам не е мазето. Но аз си оставих няколко книги там, в другата стая и затова отивам сега да ги взема. Чао! Добре, мятам книгите. Надявам се да са отишли там. Добре, сега съм аз. Ох, пак ще трябва да вървя по тези коридори. И да се озоват тук. Да, книгите са тук. Ще ги сложа при другите книги. Слагам другите книги. Да. Така е добре. Леле, вече имам много книги. Мисля да прочета една от тях. Първата. И за тези от вас, които се чудят къде седят тук. Така започвам да чета. Но аз вече тук съм някъде от 20 минути. Мисля да се връщам. Те ще се разтревожат за мен. Мария, сега отивам в мазето. Чао! И ако се чудиш къде са книгите, те са долу на двора. Сега ще ги взема. Чао! Александра се държи странно. Ще я проследя. Александра, къде си? Мисля, че чувам някой. Мария! Ти как откри моето скривалище? Следяхте? Ето защо се чуваше някой да идва. Добре, приятели, ако ви хареса това наше видео, лайкнете и я се абонирайте. Мария! И се абонирайте! Чао на всички!